Здравейте хора, това съм аз, BG Lunatic Friend и днес сме на вълна WWE Supercard. Да започваме с днешния епизод. Сега ще ви покажа моите най-нови допълнения към дека на Exhibition и тем подобни други. Мина доста време, откакто снимах последния си клип. Напоследък съм много зает, няма да кажа защо. И така, сега ще ви покажа новите ми карти. Така, почна съм King of the Ring. Не. Първо искам да ви покажа картите ми. Излез. Преди да ви покажа, да видим дали съм бил на King of the Ring. Така, вижте кой ми се падна, новият ми любим Кичис. Но няма да казвам, че съм най-големия фен на Джон Сина, но защото е доста изтъркано. Така, The Miz. Райбак и Стар. Брей Уайът. Шон Майкълс. И най-новото ми допълнение е Survivor Цезаро. Така, утре ще започне нов евент за Сами Зейн. Какво беше това? Рестълмания. Фин Бейлър. Още малко и го взимам от календара. Утре взимам Сет Ролинс, се свърши един тъп тим евент. Ама скоро ще лефтвам тима ми и ще си търся друг. Така, сега да видим първата игра. Шеймъс, Цезаро, Шон, Трипъл и Стардъст и Бри е победил Ники. Сега добре, тук бил съм го. Бил съм го. Очудващо, но имам доста сериозни опоненти. Така. Сега ще давам много енерджията на моите играчи, защото изгарям от желание. Така да взема Legendary карти от King of the Ring и ако ги имам, да си направя златни прота, каквото стана с тези епици. Така, вижте ми тима. Не е кой знае какво, защото вече пуснаха и Рестълмания картите. И някой ще отново да направят Его Оунера. Това е яко. Както виждате, е супер силен. Има мен. Така. Някакъв си Фиримо. Съвседно няма да ви ги показвам. Така. Видях, че един човек ме е питал под коментарите ми в клипа кога ще снимам нов епизод на Immortals. Изгарям от желание и мисля да го направя малко по-скоро. Все пак феновете го искат. Така. Тя кога съм си ги направил? Все едно. Цезаро. Бати. Yes.
Yes. Така, сега ще изиграя няколко игри на Exhibition и сигурно ще снимам нов клип на Immortals, що Моня иска. WrestleMania Bray Wyatt. Откъде ли го има? Значи от уния мазните читари. Между другото, ако някой знае хак за тази игра, да ми пише под клиповете, изгарям от желание да науча. И бих както винаги. Айде, то го смазах. Буквално го смазах. Откъде го е взело? Нити имало евент за това Брей Уайт, нито нищо. Откъде го е взело? Бачета пак. Ако ставаше така, до сега ще да имам full WrestleMania дек. Но става малко по-трудно от обикновено. Така. Хайде сина да го духаш, Шон е по-силен. Ще го преживееш. Айде! И сега... Айде! Копирачите на страна. Legendary срещу Epic. Кой ще бие? Естествено, че Epic. Не знам защо, ама то Джон Сина много ма кефи. Аз на този минал евент можех да взема Survivor, Дин Амброуз, но предпочетах да взема Джон Сина, защото така да ми е любимия чист. Яко! Така... Имам едни други приятели, де също снимат клипове. Ако искате да се абонирайте за каналите им, и те снимат на Суперкарт и тем подобни. Единият се пише Xenomx. Той снима и на Head Soccer и е отключил всички герои без един. Той аз съм така, ама... Така, ако искате му гледайте клиповете, както ви казах, канал му е Xenomx, няма го показвам, защото малко лагвам с Wi-Fi, а мобилните ми данни си ги пазя, за да съкам на Суперкарт все пак. Хълк Хоган! Може скоро да снимам епизод на Minecraft PES за телефон с този Xenomx и другия, ама му забравих канала. Все едно голяма работа. Но не е чак толкова голяма работа, колкото моят Сезаро. Айде, какъв е този Дин Амброуз? Не знам, не съм му виждал тази снимка. Никога до сега. Сериозно ли? И ебати тъпия Голдънс да му го навра в газа. Гледах под клип, както ви казах, след малко ще снимам клип на Immortals, така че този клип няма да е чак толкова дълъг. Забравих да ви кажа нещо. Ама аз ви го показах, ама не успях така да говоря за него.
Само да. Пуснаха нови WrestleMania карти, които ги имаше и на старата версия. Те са супер яки. Той евент ще почне след 19-18 часа някъде. Да, 19, колко съм точен. И вижте утре кой взимам. Това е Сет Ролин, съм че доста размазан. И на 26 Фин Бейлър. Бейлър. Колко е як. Домис. За жалост не мога да го използвам на Exhibition. Вижте го колко е як. Той си е интерконтиненталният шампион, бебче. Така. Та снимка ме дразни. Всъщност всяка една снимка на Ренди ме дразни, така че остава така. Букерта, нига. Епик букерта. Шеймас. Фанданго. Толкъв е па. Все едно. Ботелъс. Да му сменим снимката на Амброуз Ултра Рер. Ще смена снимката на всеки възможен. Сериозно, няма съм го на Рер, нито на Супер Рер. Джак Слагър. Грамадата. Така, ще се приготвя да се търся нов тим, защото след този тим евент ще ма кикват, защото не направих една точка на миналия тим евент и сега ще трябва да се търся нов тим. Добре, то е як, ама едва ли ще ме приемат. Той е читнал календара. Откъде ще вземе Фин Бейлър по-рано? Бати читъра. Значи има iPhone. Защото има един чит за календара, дето се прави чрез iPhone. Кфу? Дин Амброуз и Ники Бела. Ники Бела е по-силно от Дин Амброуз. Амброуз, излагация. Момиче е по-силно от теб. Вижте го на старата версия. Але тази стара версия колко много ми липсва. Рейми Стерио, буяка. Рейми кучката. Така. Ренджи Ортън. О, не! Не! До скоро, драги зрители, и до друг